приключенията на госпожа Пандишпан и още много неща. Първа глава. Автобусът бавно приближаваше нейната спирка. През прозореца се виждаше мостът, а под него езерото, което всеки ден блестеше различно. Госпожа Пандишпан често вадеше телефона си и правеше снимки, сякаш искаше да запази този миг завинаги. След езерото се появяваше огромният завод, мрачен и тежък, а до него като застинали мумии стояха старите корабни машини. Госпожа Пандишпан вече беше на 51, но това не й личеше. Мислите в главата й препускаха като деца, които си играят с връбчета, а в сърцето й имаше една тайна гънка. Тя я наричаше и още много неща. Точно тогава осъзна, че истинският смисъл на живота се оценява само тогава, когато едно дете те събуди рано сутрин, скочи със сила върху леглото ти и те прегърне. Така, уж весела и добродушна, госпожа Пандишпан този път размишляваше по-сериозно от обикновеното й състояние. Тя не обичаше дълбокото вглеждане и анализиране, защото се натъжаваше. Госпожа Пандишпан бе строга учителка, която превръщаше уроците в изкуство. Преподаваше история на киното, но всъщност учеше малките да гледат света с други очи. Когато се прибра в стария апартамент, тя отвори плик пълен с детски рисунки. „Това са твоите салфетки с приказки“, пишеше на една от тях. Салфетката беше от ресторант с чудноватото име Dog Five. Кой кръщава ресторант на куче с номер, засмя се тя, но после махна с ръка. В света на хората, за разлика от приказките, имената нямат значение. Първата салфетка беше с рисунка на малък призрак. Под нея пишеше: „Ако сутринта станеш в 6:30 и след 5 минути подраскаш на вратата, ще ти отворя. Ще си играем на призраци.“ Край на първа глава. Втора глава. Призраци в хотела. Госпожа Пандишпан отвори очи. Някой драскаше на вратата. Спомни си за обещанието. Късно снощи беше казала на едно момиченце, че ще играят на призраци. Съвсем беше забравила. Рошава като мушкато, с тениска на Мики Маус, тя открехна вратата. Пред нея стоеше Матилда. „Хайде, нали ще играем на призраци?“ прошепна малката запетайка. „Рано е.“ „Как рано? Вече е 7. Матилда й показа стрелките на часовничето си и весело се завъртя. Трябва да знаете, че тази Матилда не беше като от книгата и филма. Нашата Матилда приличаше на Пипи и на Емил от Льонеберя. Тя обичаше комиксите на Туве Янсон и носеше рокличка с крилца. На какво ще играем?“ попита тя. „На призраци“, отвърна госпожа Пандишпан. „Ето чаршаф“, засмя се Матилда и го хвърли върху себе си. „А сега скачай върху леглото.“ Матилда подскочи, сякаш беше акробат. Ако таванът не беше толкова висок, щеше да се залепи за лампата като палачинките на начинаещ готвач. „Нашите костюми нямат дупки за очите, но така е по-добре“, каза госпожа Пандишпан. „Готова си, малка призрачке.“ „А ти?“ настоя Матилда. „Трябва и ти да имаш костюм.“ И преди да може да възрази, момичето измъкна от гардероба едно голямо бяло одеяло и го подаде. „Сега сме истински призраци!“ Двете се покриха и се измъкнаха в коридора на хотела. „Наляво, сега надясно, чакай да не се удариш“, шепнеше госпожа Пандишпан. Матилда залепи носа си върху големия прозорец. Оттам градът изглеждаше като нарисуван. „Много е красиво“, каза тя. „И много високо“, усмихна се госпожа Пандишпан. „А сега обратно. Аз ще те направлявам, защото нямаме дупки за очите.“ „Аз съм малкият призрак, а ти големият“,
Засмя се Матилда и двете се втурнаха боси към стаята. На рецепцията жената гледаше монитора. Усмихна се леко. Какво ли не съм виждала? Но призраци в коридора, това вече е истинска приказка в неделна утрин. Край на 2 глава. Трета глава. Приказка за момичето с глава на китара. Какво рисуваш? Попита госпожа Пандишпан. Момиче, което вместо глава има китара, каза Матилда, втренчена в скицирането на своята героиня. И докато я рисувам, ти ще ми разкажеш историята й, добави тя. Изсумтя госпожа Пандишпан. Всъщност, това е чудесна идея. Главите на хората така или иначе са пълни с глупости, почти са празни. Би било по-добре да са музикални инструменти, предложи Матилда. Някога, много отдавна, живяло едно момиче с китара вместо глава. Била сама, но Господ й подарил дарбата да свири прелесно. Тя не знаела колко е красива в очите на едно момче, влюбено в нея чак до ушите и още по-нататък. И той бил особняк. Главата му била тъпън. Момчето Тъпън много искал да й каже, че я обича, но не можело. Страхувало се, че тя ще го подмине като счупен пътен знак или още по-зле ще му се изплезе. Китараната седяла на брега на 4-та буна. Тъпънът се приближил, но не твърде близко, на 10-15 метра от нея. И започнал да удря главата си в такт с нейната мелодия. Решил да я следва. Ръцете му се превърнали в палки и засвирили върху самия него. Тя започнала валс, минала през боса нова, танго, джайв и завършила с луд рок-н-рол. Ама, защо пък главата му да е тъпън? Ах, Матилде, защото всички искаха нещо от него. И понеже бил изпълнителен, всички му се качвали на главата. От удрене по главата тя се превърнала в тъпън. Затова, когато нещо го сполетеше, само въздъхваше така: ето сега да си го удрям в главата. Но момичето с китара била друга работа. Не товар, а късмет. Голям късмет за момчето. Какъв по-голям късмет от това двама души, които се вълнуват в един и същи ритъм? Приближили се, музиката им се сляла, очите им светили, светлината между тях се оплела като въже, като връзки. На кецове! Здраво! Да, за да ги заведат на най-хубавото място. Ние завръзваме кецовете си добре. За да отидем на най-хубавото място, където човек се чувства свободен. В този миг те разбрали, че това е животът. Един миг свързаност. След толкова свирене, момчето Тъпън казало: прекрасно беше. Наистина, кимнала тя. А искаш ли някой друг път да посвирим заедно? Може би, отвърнала тя. А не се ли страхуваш, че главата ми е тъпън? Попитало момчето. Не, казала китараната. Трябва да опитваме да бъдем всичко. И тъпън, и китара. Не се страхувам. Защото ние сме като пеперудите. Можем да бъдем навсякъде. Вятър, цвят, начало, отвъд точката или отвъд многоточието. Можем да летим. И точно в този момент най-тънката й струна се скъсва. Край на тази история. Четвърта глава. Приказка за жената с очите, които бяха сини, когато вали, и златни, когато е слънчево.
Жената с очите, които бяха сини, когато вали, и златни, когато е слънчево, седеше на последната седалка на автобус 31. Четеше нещо. Сепна се, когато чу непознат глас. Здрасти, аз съм машината. Повтори по-тихо гласът, сякаш се смути от собствения си тембър. Знаеш ли какво е да гледаш някого всеки ден и да усещаш как постепенно той или тя избледняват? Тя се усмихна. Возеше се в този автобус от години, към работа, към вкъщи. Пишеше стихове на гърба на билетчета. Понякога забравяше билетчетата, понякога се спасяваше с една единствена рима. Автобусът мина през невидим тунел, без завои, без спирки, само плавно движение, сякаш плуваха през мъгла. Може ли да ти кажа нещо? Попита машината. Моля? Седеше до прозореца. Беше миналия четвъртък. 16:23. Валеше. Ти го написа на гърба на касов бон. Сълзите ми са дъжд. В тях търся небето, а ти мълчиш и не усещаш как тишината се превръща в песен, прогонваща тъгата в чужда есен. Тя се вцепени. Ти откъде знаеш? Помня го. Докато го пишеше, каза машината, не всичко ми беше ясно, но ми харесва. След това завиха, но не по шосея, навътре. Въздухът миришеше на мокра гора, на мастило, на утро след тежко безсъние. Къде сме? В себе си. Имаше опасност да го забравиш. Защо избра точно мен? Попита тя. Защото ти оставаш. Дори когато слизаш, част от теб остава. Твоите листчета с думи са различни. Те са утеха в тъмното. Жената погледна към ръката си. Държеше нов стих. Не билетче, а гладка снежно-бяла хартия, а в края на листа надпис. Когато някой те чете, той вече не е просто машина. Тя се усмихна. Върна се на последната седалка, остави чантата си до прозореца, натисна бутона за следващата спирка. Да тръгваме! Автобусът продължи. Без график, без пътници, само с една жена и светещи в синьо и златно очи. Тя най-после бе пристигнала у дома, защото мислите й бяха чути. Край на историята. Пета глава. Една приказка за Филипа, петнистото конче, пълто и кукла и още много неща. Беше чудна лятна нощ. На плажа пред къщата с голямата тераса някой беше оставил куфър и пълто. Внезапно пълтото се събуди и отвори куфара. От него се изтърколиха конче и кукла. Пълтото си помисли: Колко хубаво щеше да бъде, ако сега бе по-студено и кончето и куклата имаха нужда от топло пълто. Куклата отвори очи, два сини геврека се ококориха вместо очи. Кончето също изцвили и реши, че е време за нощна разходка. Уважаема, искате ли да си спретнем един вояж в галоп? Не разговарям с непознати, отвърна куклата и кихна. Пълтото на свой ред се включи в разговора. Може ли аз да се разходя с теб, конче? Куклата изревнува, че пълтото и кончето започват да си общуват с лекота и възкликна: Аз съм дама! Първо на мен кончето предложи! Докато кончето се чудеше какво да предприеме, пълтото се усмихна по свой начин. Превърна ръкавите си в голямо сърце. Място има за всички. Не се притеснявай, синючке. Чу се силен взрив. Птиците се разлетяха, кучетата залаеха, а Филипа погледна напрегнато през бинокъла си. Какво става там на плажа? До къщата с голямата тераса. Я гледай ти!
3 неидентифицирани субекта с изпретнали парти. Ето, сега настъпи моят час. Ало, Гаргарион, на пост ли си? Спиш? Как ще спиш в 21 часа? Ще има увълнения. Виж на монитора какви са тези безредия в квадрат 3,42. Какво казват увеличителите? Има някаква акция. Това ще е нерегламентиран протест. А нещо друго в куфара засичаш ли? Например, наркотици, оръжие, недекларирани финансови ресурси? Няма. Ще видим тази работа. Насочвам своя турбокантор и ще се приближа максимално до това квалитетно трио от нарушители на обществения ред. Не може да бъде. Там има конче. Малко петнисто конче. Ама чакай малко. До тях се случва нещо странно. Защо са цъфнали божурите през август? И защо летящите риби светят тази нощ? Филипа се почеса по свръхуморената рошева главица и предприе свръхнеобмислено действие, защото обикновено преди да прави нещо, Филипа режеше по 3 пъти мислите си, та да са достатъчно къси и гладки и винаги да водят до прав ти път, крива ти пътека. Улицата, на която живееше. Филипа се затича към екстраординерната тройка и извика: 1, 2, 3, на място замръзни! Синьочка куклата, петнистото конче и пълтото естествено замръзнаха на място. Пълтото от страх дори се зави с пясъка, но всички започнаха да кашлят от вдигналия се прах. Филипа! Изтъртори кончето. Колко си пораснала! Превърнала си се в прекрасна жена! Жена в униформа, поправи го Филипа. Какви са тези цветенца тук? Какво сте ми се засвяткали с разни риби? Колко е часът? Вие вкъщи нямате ли си? Синьочка бръмна. Уважаема Филипа, вие може да сте жена в униформа, но нищо не разбирате, защото ние имаме специален повод и за това сме се събрали. Нашият приятел Мусю Пълто, с ударение на последното «у», днес има рожден ден и така сме се събрали насред... Пътят свършваше в стена, на която пишеше: «Стрелянето с лък е забранено». Какви са тези врели некипели? Каква е тази табелка? Имате лък? Така! Сега ще се свържа с Гаргарион, защото се оказва, че криете лък, с който искате да направите преврат. Кончето зазвъня с копитца. Филипа, а спомняш ли си как като дете ти летеше с мен? Синьочка продължи. Ах, да! Ти си онази Филипа! Подариха ме на едно момиченце, което много обичаше да завива с зимното си пълто своето петнисто конче, а мен ме качваше на гърба му и си наникаше бринги, бринги, бон, има малък палъв кон. А сега... виж се сега колко си правилна. Вучиш се свирката си и измисляш разни забрани. Засрами се, та ти си играеше с нас и много се смееше. Какво прекрасно дете беше! Вятърът въздъхна от скука, спусна се към морето и реши да направи няколко вълни. Не му се получи, защото Филипа свиреше с все сила, но от свирката й вместо невротична аларма се разнесе ухание от мъхест дъб, зелена папрат, цъфтящ люляк и половин капчица мед. Този аромат остро паркира в носа на Филипа и лицето й стана розово. Колко сте мили! Събрали сте се, за да отпразнувате моят рожден ден. Сърдечно благодаря, Мусю Пълто! Скъпа ми синеочки, и ти, вярно петнисто конче. Така ми се иска сега до нас да беше и добрият стар Додо, регулировчикът, нашият съсед, който винаги ни идваше на гости и никога не забравяше любимата баклава, с която ни черпеше. Той бе пример за хората от квартала и заради него аз постъпих в училището за крайбрежни светлофейки. Но не станах фар, а исках да бъда най-добрата светлофейка. И ето, сега ще започна да светя. Време е! Арман свиреше на рояла в къщата си, когато светкавица прониза въздуха и от небето заваля сняг. Той се втурна към прозореца и видя Филипа да свети, а до нея конче, кукла и пълто. Арман си помисли, че жената в униформа се нуждае от нещо, но не можеше да определи характера на нуждата й. Отвори вратата.
Жената светеше като светофар. Арман шмугна Филипа в хола, събуи гръмотевичния обувел, подкани пълтото, кончето и куклата да влязат. Навън валеше сняг и градушка едновременно. Арман обяви: а сега е време за мекота с чай. Ще чуете моята интерпретация на Клер де Люн от Дебюси. Край на тази история. Предпоследна, 6 глава. Матилда, може би това ще е една от нашите последни истории. Но не трябва да тъгуваш, защото ние винаги можем да си говорим по телефона. За какво ще бъде тази последна история? Матилда попита, докато отцветяваше своите камъчета с новите си акрилни бои. Тези камъни са много хубави, някак си мекички на вид. Камъните не могат да бъдат меки на вид. Могат. Могат да бъдат остри на вид. Могат да бъдат зелени на вид. Всъщност, камъните, Матилде, могат да бъдат всичко, което ти решиш, защото ти си дете, а децата виждат такива неща, които възрастните не успяват. Защо се получава така? Защото възрастните са много сериозни хора. Или защото знаят много? Матилде, възрастните нито знаят много, нито са много възпитани, нито сериозни. В повечето случаи те се правят на това, което не са, а това, което искат да бъдат. Няма как да го постигнат, защото, както казва мъдрецът, една и съща река еднакво не можеш да преплуваш. Ако притежаваш специални камъни като тези, със сигурност ще стане. А днес за какво ще си говорим? Може би трябва да направим преговор. Преговор? Сега сме във ваканция, защото е лято. Беше топъл августовски следобед. Навън валеше, а ние си стояхме у дома и гледахме през прозореца как охлювите се смеят. Те вдигат ръкцата си нагоре, за да поздравят дъжда. Много ми се иска днес да си поговорим какво е щастие. Щастие е, когато направихме дупка на твоя чершаф. Една, втора и започнахме да си играем на призраци. Вчера бе по-хубаво, отколкото хотела. Там се притесняваше да не ни се скарат, а в тъмното никой не ни видя, а и съседи около нашия двор няма, така че ни се получи играта. Беше щастие, защото тичахме на воля. Щастие е, когато всички вечеряме заедно и не забравяме малкото кученце Беки. Щастие е, когато все още искаш да видиш дали на небето има звезди и дали луната тази вечер е с очи и ти се усмихва. Щастие е, когато си говориш с някой, който те обича. Щастие е, когато някой си мисли за теб. Щастие е, когато се събуждаш сутрин и предчувстваш, че всичко ще бъде наред. А за теб какво е щастие, госпожо Пандишпан? Не знам. Как да не знаеш? Ти си толкова голяма и винаги разказваш някакви интересни истории. Разказвачите винаги знаят всичко. И виж колко хубаво ти се получава кученцето, което рисуваш на камъка. Ще стане много сладичко. Щастие, Матилде, е когато обичаш. А какво е да обичаш? Ето тук вляво, горе ти става топло. И знаеш, че си жив. И освен това, докато го има това нещо с обичането, възрастните казват, че преминаваме през различни моменти. Но най-хубавото е, че в такива моменти усещането е истинско. Ти не изискваш нищо от другия. Значи, любовта е да дадеш без да искаш. Точно така. Ако ти направя филийката смет и каже, че е за теб, е любов. Мисля, че сега трябва да се прегърнем. Няма нищо по-хубаво от най-силното гушкане на света.
Когато си отидеш, къде ще си? Ще работиш пак с децата, защото си нещо като учителка? Може би, а може и да се откажа. А ти защо задаваш толкова много въпроси, Матилде? Защото съм Матилда и мога да си питам каквото си искам и когото си искам и да си правя каквото си искам. Понеже и аз малко приличам на теб и мога да правя каквото си искам да запомня залезите в тръпчинките ти, да запомня ароматите след дъжда. Значи, госпожо Пандишпан, повече няма да си госпожа Пандишпан, а ще си ловец на изгреви, тръпчинки и моменти. Колко хубаво ти се получи това камъче, Матилде. Сега ще ги заснемем, ще направим филмче. Много е хубаво да сме заедно и да разказваш за разни странни неща, които всъщност са много специални. Всеки човек, който е странен, всъщност е много специален. Ти за мен си специална. И ти. Матилда е специална. И този свят е специален, защото се случват неочаквани неща. Има много неща. Хей, змей! Нещо! И още много неща. Има влюбени, майки и бащи, има самотни хора, има и кучета и котки, понякога петата ги боли. Мяу! Има и чайки, има и море, има и вятър. Има и чудни нощи, има и студ. Има и пролет. Тебе те има, те има. Край на 6 глава. Седма, последна глава. След 15 години те отново се срещнаха. Госпожа Пандишпан вече не преподаваше. Не работеше с деца. Вместо това пътуваше. Много и навсякъде. Последната година особено. Бе възкликнала сега или никога. Не разполагаше с голяма пенсия, но книгите по история на изкуството, които беше написала, и носеха прилични доходи. А имаше друга причина да пътува. Лекарите бяха открили, че и остават не повече от 2 години преди паметта й да започне да се разпада. Първо щеше да забравя думи, после имената на предмети, накрая и самата себе си. Затова пътуваше, за да не оставя времето да я настигне неподготвена. С Матилда се видяха случайно. Матилда вече беше станала актриса. От малка твърдеше, че ще бъде актриса-археолог, макар никой да не разбираше какво точно означава това. Снимаше се във филми, печелеше награди, живееше мечтата си. Госпожа Пандишпан я откри по телевизията. Интервю, усмивка, гласът ти. Тогава набра телефонния й номер. Матилде, помниш ли ме? Ало, кой е? Твоята госпожа Пандишпан. От онова лудо лято преди 15 години. Последва дълга пауза. Госпожо Пандишпан, никога няма да ви забравя. Просто не очаквах да се обадите. Хайде, стига официалности. Нека си говорим както някога, в онези несигурни, но златни времена. А сега времето какво е? За теб е златно, за мен несигурно. И тогава, без да крие, тя й разказа. Много скоро ще забравя всичко, но преди това искам да дойдеш от дома и да пием кафе или чай, ако предпочиташ. Добре, идвам. Когато Матилда пристигна в малкия апартамент, остана изненадана. Всичко вътре беше като в къщичка за кукли. Малки фигурки, куклички, предмети, които госпожа Пандишпан някога бе правила със своите ученици, бяха подредени в кутийки с пореден номер. Спомените дишаха във всеки ъгъл. Това е окончателната диагноза, нали? Прошепна Матилда. Да. Трябва някой да се грижи за теб. Седмица по-късно Матилда донесе синя пластмасова къщичка. От нея изкочи малко коте на раета като тигърче. Какво е това? Твоето ново другарче. Нарича се Леляче, защото обича да пее. Така, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Особено когато остане само у дома. Мислиш ли, че ще се справя? Никога не съм имала котка.
С лелячето всеки се справя. А аз ще ти се обаждам всеки ден. И ако телефонът вече не ти помага, ще дойда и ще остана близо до теб. Госпожа Пандишпан въздъхна. Но ти имаш кариера. Не искам да ти отнемам времето. Кариерата няма да избяга, но твоето лятно време с мен може да не се повтори. Помниш ли, казвала си, че никога не можеш да преплуваш една и съща река по един и същи начин. Ето, нашата река е пълна с живот и само чака да хвърлим въдицата. Двете се разсмяха като деца. От тази история остана една снимка. На нея са госпожа Пандишпан и лелячето, вече пораснало, с дълга пухкава опашка, заснети в профил и двете надничат зад завеса, ровейки нещо заедно. В този кадър е събрано и още много неща. Топлината на допирането, смеха, прегръдките, сълзите, раждането и сбогуването. Всичко онова, което прави живота ни истински. Госпожа Пандишпан постепенно забрави света. Първо образите, после пътищата, накрая и себе си. Но вече не се страхуваше, сънуваше спокойно. А Матилда продължи с приключенията. Защото винаги има място за и още много неща. Слушахте приключенията на госпожа Пандишпан и още много неща. Аудиотеатър от Елица Матеева. Участваха Милена Кънева и Сияна Начева. Музика Цветан Момчилов. Тон режисьор Юлия Милева. Постановка Елица Матеева. Звукозаписът е осъществен в Cool Sound Studio с финансовата подкрепа на Фонд Култура, община Варна.